COVID инфекцията е сложна инфекция, атакува и черния дроб. От една страна, симптоматиката не е тежка. Черният дроб е един много стабилен орган и той отговаря до голяма степен на тази вирусна атака. Средно-тежките и тежки форми, това вече се оценява от сатурацията, т.е. от дихателната недостатъчност, води до сериозни чернодробни увреждания. Приема се от клиничните проучвания, че обикновения мастен черен дроб може да се наблюдава смъртност при него от COVID, от средните и тежките форми, до 26-30%. 40% при тежките форми, до 60% в сериозно тежките форми, в които сатурацията спада под 85%. Когато говорим за масните промени, веднага влиза в съображение така наречен метаболитен синдром. Смъртността е тежка. Предупреждението ми за всички пълни хора, които имат склонност към този метаболитен синдром, с други думи, body mass индекса е висок, имат промени в масната обмяна, диабет, макар и начален, хипертония, подагра и така нататък, това е комплекса на метаболитния синдром, да се вакцинират. Те нямат право да не бъдат вакцинирани. Второ, всички болни с чернодробни заболявания, които ние поддържаме като в продължение на години, прецирози, чернодробни цирози от различни типове, дават висока смъртност. И за съжаление, ние, които бяхме тук в пандемията наистина, Пирогов е общо взето един модел на посрещане на вирусната инфекция, загубихме много хора с чернодробна цироза. Кое уврежда черния дроб? Самия вирус или тежкото лечение, без което не можем да се лечим? Там влизат кортизонови препарати, неспецифични противовъзпалителни, антибиотици, които имат директно въздействие върху чернодробната функция. Някои смятат, че терапията, мощната терапия, има като че ли по-важна роля в това чернодробно увреждане. Аз мисля, че не е така. Ние не знаем до каква степен черния дроб е, тъй като черния дроб е един много мощен орган, до каква степен ние го носиме с неговото неклинично проявено болестно състояние. Идва инфекцията, тя го открива и настъпват наистина страшни моменти. След като овладееме COVID-инфекцията, ние обикновено ставаме спокойни тогава, когато отпадне дихателна симптоматика, няма опасност от острият белодробен дистрес, но не е така. Появи се така нареченият пост-COVID синдром. Пост-COVID синдрома персистира, т.е. за продължително време остават чернодробните проблеми. Ние можем да се справим с тях и се справяме. Чернодробните цирози, които все пак изплуват от тази инфекция, ние потискаме медикаментозно с мощни средства. Другите с по-елементарни средства, които включват хепатопротектори, включват корекция на трофичните процеси и така нататък. И имаме и добри показатели, но те съществуват като проблем. И за мен този фойерверк, който се хвърли от Министерството за чернодробни болни, които са писани клинични пътеки и така в Пирогов, не знам доколко е истина, но истината, че този проблем съществува. След COVID-инфекцията се лекуват допълнително чернодробните страдания. Колко продължава? Много дълго продължава. Установява се, че до 40 дни при някои пациенти PCR е положителен при фекал за COVID-19. С други думи, и след излизането на пълната симптоматика, тези хора са източник на зараза, пък и на дестабилизация на стомашно-черевния тракт. Гастроентерологията стои
в този казан COVID инфекция. Най-добрият маркер, това са биомаркерите и от тях избраните трансаминази с GOTE и с GEPT. ГГТ, алкална фузатаза и така нататък. Да, те са показателни, по тях ние се ориентираме, но не са достатъчни. Оттам следват имунологични проби, следват инструментални изследвания, допри изследванията, конвенционалната ехография, ако трябва се включат и други образни методики.